Питали ли сте се, защо Бог казва в Матей 3 глава 17 стих: И ето глас от небесата, който казваше: Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Тук е началото и пътят, който Исус ще извърви. Тук е началото, след кръщението му в река Йордан. Бог прокламира стартът на Новия Завет и началото на изпълнение на закона, на Стария Завет. Интересното е, че срещаме абсолютно същите думи от Бог, казани в Матей 17 глава 5 стих. Докле още той говореше: Ето светъл облак ги засени и чу се из облака глас, който казваше: Този е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Него слушайте. Тук пътят е напълно изпълнен и Новият Завет влиза в сила. Бог казва: не го слушайте, а не закони, не човешки предания, не човешки мъдрости, а слушайте Исус Христос и всяка Негова дума. Това е истината и най-правилното, ако искате да следвате Исус Христос. В двете определения Бог казва: Този е моят възлюбен син, този е от мене, от Бог. Ако искате да слушате Бог, да бъдете угодни на Бог, слушайте Него. Законът е изпълнен и Старият Завет е преподписан. Името на Новия Завет и това, което трябва да слушате, е Исус Христос и Словото Му. Няма друго Евангелие, чрез което се спасяваме, и няма друго име дадено на хората, чрез което да се спасим, освен името на Исус Христос. Амин.